Някой квитна. Кой е квитна, бе? Е малко. Дариус. Газариус. Казах аз да отида на топлин. Не. Да. Не бе, аз му казах на него още при одара. Той ми вика ни дилче, Абе, Да че... темата минат да ми обясниш какво, ако трябва нещо да се прехвърля и да ми дадеш такси макс там какво има. Аре, бе, тъпо, ела пред мене, бе! Ем за тая. Охо, инвейт ще ви правят тука. Кой ме ракерито на тез, бе? Тя ракери ли нямат, бе? О, дей, ба... Добре. А как ще се прехвърлят? Аз умрях, помага. МДЖ. Кой пингва като някаква свиня, бе? Ладам бонзата. Аз ще ти помагаме. Нямам си потлен аз. Добре. Добре. Бъскате ли се? Сам си го, не можеш само да го направиш. Как да го направя само прелива? Помощ! Брат, ти бягаш в Вие с Лудо бягате в грешната посока. Не се обяваме, Той, а те той някак фанаха се- луни мене. Като само си си. Вече ме немайте. Брато, и бягате в грешната посока, Тука бягай. Майкото сфера колко са лайф силва. Какво правиш тук? Мерхаба. Ах, Мигале, още една дума на турски са махам от тука. що ме игнайтне? Аз пак. Помощ! Ignite. Стари бе, Монка! Какво направя, бе? Може да отблъснеш. Блъснах я. Може да ти е лагнал, не, тъй извиня. Много забавен. Гледай за над мене, Дарио се направи дабъл кил. Чек се Той Дариус идва само накрая да обере киловете. Той се играе с Дариус. Ние умираме всички и той тогава идва. Така се играе с Дариус, не знаеш. Аз Дариус мога- се прави пентаджан. Аз мога... Да, така се играе в бронз и никога не излиза и никога не отиваш в силвър, Еми, камо ли така е. голд. Така е. Но някои хора искат да са бронз, харесвам ви. Вилка, чоколева си. Аз съм 30. Айде да играем дуо, бе. Ау, как ма... Монка ти приемата игра, загубих с тия, че немножко късмет. Добре, човек, няма проблем. Аз разбирам спокойно, няма ли сега ти кажа. Ма трябва да пробваме нови комбинация. Сега с момчето ми носи късмета, но той момчето сега е някъде навънка. Аз се нося късмето, ако ме дадат да играя рела, който искам. Или съм ласпика, както ме дега. И какъв искаш да играеш? По принцип искам да съм саппорт, но предпочитам да съм и мид. Или на топ с на деле. Не дали. И винаги ми остават саппорт и ракерите ми са прави някакъв пълен трол. Както тази игра чек лъша ако направи. Не го ли виждаш? Какъв лошен бе. У нас играхме смешно на ранка човек, лъша на него 8-15 човек. Аз бях 9-13 и ме пуха стас от него пас. Няма само да вземеш кил, бе. Човек, аз трябва да керта сега, Няма разбираш ли? човек, айде мъкай се. Аз съм човек, който трябва да керта тук, разбираш ли? Монка, погледни бот. Хубавичко така направих една преднина. Их, майната тя е, с 10 милиона можеш. 11. Не бе, аз не знам. Какво ти тук ме бият, аз бия дракона. Глупак. Пълен тъпък. Айде, Монка, умираш. О, кил съм на хилта. Ай, светъл. Тъс како, откъде изкочи тая, бе? Бегай, Вилка, бегай, светъл. Не хубаво, айде. Хора, кой стана тук, е? Аз бях, хубав стац имах. И сако, Имаше, Монка. Бе, има. пак се върнах. О, мале мила. Бе, като тук. Тук оставаш човек без... Мале мила. Тук, в А що се справя, тъпа карма? Съдане. But it wasn't GG, it was BG. Как така е? Имаше вард. Не, нямаш. Откъде знаеш? За малко да му оцелта. Тя като оцели лошо. И Монка, да не ще вземаш на малко фарм отбора. Ти не стреляй. О, взех му борда. Ти не издръля. Не му не са. О, фък. Айде. Заминах. И лут солт на себе си. Ай, чо. Майко, как може толкова тъпа тая, бе? Майко, човек, не. Защо скачаш на мене с кочет на нея, бе? Скачет на
Аре, аж добра Станимира, бе. Ами някой на топ лейн, така нещо? Да, че си. Не, никой не ходи. Ние всичките сме мъртви, кой? Той може да чу ейс. Добре. Добре се справихме, ама... Абе, чакайте му още време, шало. Виктор, т.е. Златър не се рендва. Сега ще чупим. Ето го парадият с респауна. Ето тук така е, аз съм слагар почти това. Опа, аз съм 2000 гол сега. Свинцето for the win. Аре бе, Симеоне, по-бързо е. Абе, имам 2000 гол да не видях. 2000 год, топто при тузоко по-докато мъртва, бе, за да може да се... Като оттам да е Z. Абе, ти го хвали са човек, защо не трябваше да бичи директно дълето е? Аре, Симеоне, сега ако не бичи, бах тапака. Айде, деривай, човек! Пак ти зекила. Аре, бе, ви пак няма да уби тази флора, бе, бах ти хората. Уби го е. Безполезно. Мисля, че го стънах, бе. Сега котос. Катерината идва отдолу. Честно ли? Чай, аз съм тук. Ама аз ръкам, О, фък! Фьората дойде. Да, Фьората има невероятен Ай, демидж. какво казва, аз вече имаш бачва гадния... Тя ме уби буквално с 2 бейзика. Пък не бях забелязал, че Зеда е 3.20. тъй ли, бе? Аз не го бях забелязал, кой е? Ех, мамецата си. О, Мъч пак става. има човек, който е по-зле от монката, смятай. Аз съм 12-16. Но принцип си зле. Марта, че. Пък и А Фьората е 21-8, а бикът за 68. Това е фьорачек. Дай 5 къде замина играта. Петко. Дудутко. На, Тя what стана, the fuck? Ако ще стърни се някак. Ай, ето го, чупим ги. Буквално Ай ги много. чупим. Айде, че. Добре, обявявам ви, купувам си Фьора. Човек види. Фьората е за мене. Ходи ти. Бута отзади, ти да знам. Няма. Някой да направи, някой да направи. Ага, няма какво да направи ли? Няма какво да направиш, поставя ни хебе, такова пък виж ни къде сме. Да, прав. Койно, аз съм тук, няма проблем. Поне, сега може да кажете, че сме длена, го бихме зарад мене. Че може Аре, да прави. бързо. И Вашия GG. направи. GG! GG. Yes! Смятай. Смятай. Да, аз знам, братото ви. Помага. Ало? Да, чуваме това. Но горе на те удири. Ало?